Размишлявах над някои лингвистични особености на английският език. Думи като morning, morning, идва от mourn, идва от скърбя. Good morning, good morning. Как ви звучи? Как звучи? Hello, hello. Нека не забравяме, че английският език е сравнително нов език, конгломерация от други езици и е създаден от едни душички, които имат определени цели. Българският език от своя страна е доста по-древен и доста по-благозвучен с съвсем друга енергия на словото и на думите. Просто това поредно видео, в което искам да ви насърча да мислите повече за всяка една дума изричана. Да я преценяте. Ако се ловите, че казвате нещо неправилно, както аз в едно видео благодаря на приятелят, който ми освети това да обърна внимание. Бях използвал думата адски и то в видео за медитация, което извинявам се. Тази дума съм я засякал и смятах, че съм я изчистил от речта си, но ето, във всеки един момент, във всеки един ден, колкото и да се стараем, ние имаме моменти на несъзнателност. Целта на духовното пътешествие е да сме осъзнати през възможно най-голяма част от времето. Но това е изключително трудно, защото се оказва, че 95% от мислите, които са хиляди всеки ден, са автоматични, са заучени, са програми. И духовният път ни учи да се отпрограмираме и да си сложим нови програми, които сами сме избрали. Затова, ако се ловите, че изричате нещо подобно, моля, просто не се съдете. Просто си кажете за следващия път, сложете си една нотификация, сложете си едно напомняне в главата, за другия път да бъдете по-съзнателни и да се опитате да ликвидирате тази дума, да я отстраните от речта си, защото това са паразитни, отровни, нисковибрационни думи, които нямаме нужда от тях. Само че какво да правим, ако да речем живеем в англоговоряща страна и искаме да поздравим хората сутринта? Ще им казваме добро скърбене. Примерите за това са много. Просто извадих тези два, които ми идват първоначално, първосигнално. Но да, замислете се за речта. Също и така как говорите? Говорете меко, благо. Говорете мило, защото каквото излъчваме, това живеем. И когато изляза навън на улицата е пълно с хора, които си викат, които си подмятат, които все едно да си учтив е станало не е готино. Повечето хора, а дори вече и възрастни хора, да речем това да е било нещо от младежта, от поколението, с което съм израствал, да искат да говорят по друг начин. Но ето, че вече сме големи хора. И ето, че си говорим като келеши. Excusez-moi, but this is not acceptable, mister. Трябва да сме наистина по-благи. Трябва да не допускаме нисшото, байгановското и старото да продължава да владее живота ни. Културата е прекрасно нещо. Семейните ценности и културните традиции са нещо, което поддържа духовността на един народ. Но трябва да ги преразглеждаме и не всички традиции, не всички привички и обичаи от предните поколения е хубаво да заимстваме в нашия новия свят, който се изгражда в момента, в 5D реалността, която се изгражда в момента. И нека да говорим по-тихо, да говорим по-мило, както казах, да обмисляме всяка една дума. Да обмисляме дали въобще цялото нещо, което искаме да кажем, произхожда от любов или от страх. И така ще има промяна, защото в противен случай повтаряме старите програми, които са стари ритуали, които са стари магии, които пораждат все старите енергийни, вибрационни, информационни полета, все старите програми. И това
няма как да е средство, с което да отидем напред. А ние искаме да вървим напред, защото нямаме друг избор. Защото светът неумолимо върви напред със своите неумолими изисквания спрямо новите души тук. И имаме огромна отговорност, по-голяма отколкото преди. Нещата се развиват вълнообразно, експоненциално, лавинообразно. Ние биваме засмукани в един нов свят. В един тотално нов свят, в който трябва да играем по неговите правила, ако искаме да оцелеем. Затова речта е пряк израз на мисълта, а мисълта гради живот. Намасте! Висшето в мен поздравява и обича висшето във вас.